Шоу Тим Арвено представя. Леле, какво стана? Кажи какво стана? Купеле, какво стана? Кажи какво стана? Мистер ти. Така. Искаш ли да те потанцувам малко? Може, добре. Така. От Джумбо съм. 11,50 струва. Много са котени. Така. Как сте вие, момчета? Добра ли сте? Може да попитате нещо да си изберете. Така, ще дойда малко насам. Ти си като истински папарак, трябва да си покше. Искате да ви кажа, така, сега знаете ли защо съм изсекал на 6? Обаче аз така не бях много очарован от това нещо. Се му правих забележка, но той се ми викаше пред приятелите, майко на 6. Се си гордеше колко е добър. И един ден бяхме на събиране и така, пинахме малко. И той ми вика, хайде майко на 6, пред всички така се изправи, вика, хайде майко на 6, хайде, искаш ли да си ходим? И аз станах и му отговорих, ами когато кажеш баща на 4. И той така ми се разсърди и тогава се разведахме. Си ви кажа защо още имаше скандали, защо си правихме скандали. Между другото това беше капака, но да ви кажа защо още се карахме. Един от скандалите беше, прибирам се аз от работа. Нали ми помните името? Аз съм Жоржиет. Къде се? Виж, че си барва цетка вътре. Те не знаят. Добре, барва цетка. Чорап! Ляв или десен? Добре. Така, това беше пробно. Сега почваме. Мъж, жена, мъж, жена, мъж, жена. Така, казвам ви само, насочвам ви, за да не стане много дълго, насочвам ви, че това са, има два женски аксесуара и два мъжки аксесуара. Така, първо жените. Пръстен. Пръстен... Не. Обица... Не. Още 10 секунди. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Стоп. Това момичета нещо искате да крадете сумата. 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Стоп! Нека да порицаем те, които ми са станали. Кажете, как може да дойдете, цепите се от колектива. Така, броим. Първо, жените. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Това е песента, бе? Добре. Няма да се отказвате, ей! Давай, ти! Не! Айде, тук съм имаме. Няма да
Дай. Браво, Тони, браво. Спокойно. И сам бронът е бой, нали знаеш? Няма да се даваш. Ау, добре. Хей, метал копеле, пак си пуснал джици, така не искам. Ти си винаги хей метал. Браво, Тонка! Дай, Тонка! Дай! Добре. Добре. Това малкото радиоточка свири, но няма нещо. Криси, какво ще кажеш? Добре. Дай, Тони. Браво, аплодисменти за нашия барман Тони, Шолтин Барбего и за нашата барманка Виктория, която стана Мис Коледа. Нали? Мис Коледа имаме си и мистър. Браво! Нищо не искам да кажа, какво ме гледате? Така, това е диджей намали малко. Това са един розов и един син. Може ли ми ги подадеш? Тони, може ли ми подадеш коктейлите? Подай му, Антони, подай му. Единият коктейл е за жени, защото е розов, а другия е син, защото е за момче. Не знаете, като се роди момченце, бойди се от стаята сини. Като се роди момиченце, бойди се от стаята розовка. Нали така? Така и затова го направихме. Може ли те сламчици? Аз ще добавя един жертиер. Да е по-готино. Станислава, може ли да ми помогнеш? Дръж малко от чашата. Сложи го тичини. Така го сложиш, нали се сещаш как? Да. Това са двата подаръка. Дай ти помогна. Добре. Чакай. Така. Сега за Испания. Благодаря, момичета, както много готини. Вече звоните да забивате перони. Вижда ли нищо не те изчезва от чантата? Те ще други път ще питам нещо с ръда да казваш. Да си изтрите червилата. Браво! Как се казваше? За тия ли момчета става въпрос? Познавам ги, той един е много прост. Разполага с лични телефони, на времето ми взе всичките жетони. Тихо чета ти